Здравейте, мили приятели! В днешното видео искам да ви покажа 3 лесни начина, които включвам в моето ежедневие и използвам етеричните масла, за да мога да имам един по-добър, по-ползотворен и много по-положително настроен ден. Първото нещо, което правя сутрин, това е да сложа етерични масла в дифузера си. Етеричното масло, което използвам аз, това е мента, която има страхотно свеж вкус, една капчица е съвсем достатъчна. След това добавям няколко капки грейпфрут. Знаем, че всички цитрусови плодове подобряват настроението и ни правят много по-щастливи. Когато дифузирам етеричните масла около себе си, сутрините ми започват да бъдат много по-свежи, много по-позитивни. Също така, в тайната на красотата, използвам етеричните масла в моята козметика. Една капчица от лавандула в нашия ежедневен крем не само ще подобри нашият тен на лицето, не само ще имаме една по-гладка и по-спокойна кожа, но по този начин ще имаме и един много прекрасен аромат, който ще усещаме около себе си като парфюм. Разбира се, и на работното ни място ние можем да ползваме етеричните масла. Те ни помагат да се концентрираме повече и да работим много по-усърдно и продуктивно. Можем да използваме етерично масло от розмарин. Слагаме го в едно рулонче, разреждаме го с базово масло, нанасяме върху слепоочията, нанасяме върху челото, нанасяме зад врата, масажираме леко. И една тайна от мен. Аз лично използвам етерично масло от лимон, което добавям към кафето си. Ето така. Една капчица ни е съвсем достатъчна, за да подобрим вкуса на кафето и да ободриме съзнанието си. Ето го и моят ритуал, чрез който аз се приготвям за сън. Дифузирам различни етерични масла в дифузера, които имат релаксиращ ефект. Пускам ги в спалнята час преди лягане. Също така, с помощта на рулонче, което съдържа базово масло, в което аз съм разредила масло от лавандула, нанасям върху стъпалата на краката си, масажирам, нанасям върху китките на ръцете си, също масажирам, нанасям зад ушите, също леко масажирам и така подготвям тялото си за един релаксиращ сън. И разбира се, вие няма да забравите да използвате етеричните масла безопасно, като ги разреждате, особено когато ги поставяте върху кожата си или в присъствието на малки деца. Абонирайте се за моя канал в YouTube, следвайте страничката ми във Facebook. Там ще има много информации и полезни съвети за това как да използвате безопасно и да се наслаждавате на етеричните масла, които природата ни е дала. Хубав ден!